Днес ще имаме възможността да се позабавляваме, пък и да се понаучим на стил, като влезете в образите на някои от най-емблематичните модни икони на всички времена. Да, значи, елегантна. Представи си супер чисто лице, максимално изчистено лице, с едни очи с точна линия. Това е. Да. Да, очертавай цялата уста. Аз мога да ти помогна малко с окото после. Тя винаги е по принцип с доста по-отпуснати кадрици, просто тази снимка, която аз избрах е... Да. Ще направим една лека лимбичка около лицето, в лицевата част, отгоре и ще изглеждаш страхотно. Реално всички да. Се едно не приличат на себе си и толкова много се стараят, наистина всички са толкова вглъбени.